приятели! Здравейте! Кариерата с Манчестър Юнайтед отново пореден епизод. Играем срещу Арсенал. Артилеристите са на незавидната 15-та позиция, а ние сме първи все още без загуба в Премьер Лиг. Имаме няколко загуби, т.е. две в Шампионска лига срещу Ювентус, но и там продължаваме напред, знаете, като втори отбор. Време е да преминем и към дербито. Това ще бъде нашият състав. Направили сме отново промени. Нужни са тези промени, за да има играчи, които да си отпочиват, а и да изпробваме тези, на които даваме по-малко шанс. Приятели, ето го мястото, ето го часът, ето го дербито. Точно в това време посрещаме отбора на Арсенал. Артилеристите на 15-то място. Ние сме първи без загуба. 11 победи и 3 равенства имаме до тук. Арсенал са с 8 загуби, 1 равен и 4 победи само, но не бива да ги подценяваме. Както винаги използваме малко по-различен състав от предния матч. Всеки матч се опитвам да ги ротирам, така както на времето гледах най-великия мениджър Сър Алекс, поне във FIFA-та, да се, така, да се доближим и да се пофилмираме малко, ако може така да се каже. И да ръководим така както той ръководеше Манчестър Юнайтед. Да видим и стартовия ни състав. Давид Дахея на вратата. Пред него Валенсия, Манолас, Баи, Люк Шоу ще получи шанс. Фред също, Матич, Салах, Погба, Марсиал и на върха на атаката ще играе Маркъс Рашфорд. За Фред и Люк Шоу това е един от малкото мачове, в които трябва да се доказват. Ето го състава на Арсенал. Лено, Лихштайнер, Мустафи, Сократис, Колашич, Иениери, Рамзи, Ричи, Юзил и Лоби. И на върха на атаката Пиер Емерик, Обама Янг. Начало на този матч. Манчестър Юнайтед, Арсенал. Салах. Добре намира Пол Погба. Пол Погба се освободи. 1 на 0 за Манчестър Юнайтед. Каква грешка в защитата на артилеристите, от която толкова се възползва по един блестящ начин. Ето го този пробив на Мохамед Салах. Сякаш от нищото дойде тази грешка за артилеристите и Пол Погба с левия крак намери мрежата. 1-0 за Манчестър Юнайтед. Рано-рано в срещата е. Определено се вижда, че артилеристите имат проблеми и те най-вероятно са в защита. Арсенал не е отбор, който ще се предаде. И сега възможност, от която Давид Дахея показа максимума. Пиер Емерик Обамеянг опита този удар. Ето намесата на Давид Дахея. Обърнете внимание. Разтегна се до край. Обамеянг, Ричи. Охо, тук може да стане опасно. Юзил към Пиер Емерик Обамеянг и 1-1. Резултатът е изравнен. Арсенал не е отбор, който просто така да ни остави да играем. Възползваха се от наша грешка. Скрит пас на Юзил към Обамеянг и 1-1. Приятели, няма да е лесно. И Лоби. Това центриране беше много опасно. Гредата ни спаси. Възможно за контратака обаче. И отново губим. Пресата на Арсенал е наистина вдъхновяваща. Много сериозна преса. Обамеянг. Засада. Засада трябва да има тук. Не, няма засада. Играта продължава. 40-та минута, край на първото полувреме. Резултатът е 1-1. Отборът на Арсенал е по-активният през последните 20-25 минути и ние трябва да направим някакви промени. Андре Ерера и Фелайни влизат на мястото на Фред и изморения Неманя Матич. Във Фред си личеше просто липсата на игрова практика. Правеше много грешки. Thank you.
Салах, невероятна възможност за нас и 2 на 1. 2 на 1 за Манчестър Юнайтед в 72-та минута. Е, тук показахме дух, показахме и добра скорост и комбинативност. И ето, виждате как Пол Погба към Салах, триходовата комбинация и Марсиал завърши по блестящ начин. Изпревари отбраната на Арсенал и резултатът вече е 2 на 1 за Манчестър Юнайтед. Въпреки че Арсенал диктуваше темпото, въпреки че Арсенал беше отбора, който опитва повече, ние сме отбора, който поведе с 2 на 1, както не веднъж до сега се случва в кариерата. Играем до край, играем с дух, борим се и за това и това дава резултат. Андре Ерера към Пол Погба. Той ако се обърне, има възможност да бие гредата, спаси артилеристите от трети гол. Ще дадем почивка на Пол Погба. Направи блестящ матч, но вече е доста изморен. Ромео Лукако ще пуснем най-отпред, а зад него Маркъс Рашфорд. Даниел Елбек влиза. Рашфорд извежда Мохамед Салах. Мохамед Салах отново се опитва да асистира. Късмет там. Марлайн Фелини е адресата на това подаване и резултатът е 3 на 1. Изключителна възможност, от която се възползвате. Браво на нашите! Побеждаваме отбора на Арсенал. И това трябва да е края. 3 на 1 за Манчестър Юнайтед срещу отбора на Арсенал. Ето и статистиката от матча, с един удар имат повече отбора на Арсенал. През второто полувреме така дадоха резултат нашите ротации. Владението на топката беше повече за Арсенал, но важна е победата за нас. Мохамед Салах, играч на матча. Приятели, това ще бъде епизодът, тъй като срещу Арсенал си заслужава цял един епизод, който да изгледате. Имаше много положения. Надявам се да ви хареса. Нека видим и класирането преди да се разделим. Непобеденият Манчестър Юнайтед, Ливърпул е втори, Манчестър Сити, Тотнъм са четвърти, Евертън пети, Лестър шести, Челси седми. На дъното на таблицата Хъдърсфилд, Бърли и Брайтън. В следващия матч, приятели, играем срещу отбора на Фулъм. След това имаме протоколен матч срещу Валенсия. Ние сме втори, там няма какво повече да се случи и излизаме от групите в Шампионска лига. Възможно е и да симулираме тази среща, а след това дерби с Ливърпул, което със сигурност ще бъде в един отделен епизод. Това от мен, приятели, до нови срещи, лайк и абониране, знаете си, чао! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.